бързо да върви топката в предни позиции. Връщайки се обаче към матча срещу Монтана и изявите на Тодор Неделев, няма как да отличим, че той бе и в основата на най-красивия момент в двубоя, когато изравни резултата в добавеното време. Лазар Марин с шут. Неубедителна меса на Александър Витанов и това е гол! Ботев повежда на стадион Локомотив в 22-та минута. Радостта е за Лазар Марин. Каква грешка обаче от Александър Витанов. Заместникът на титуляра Ясин Елхоруби тук се пропука. Шут по диагонала с левия крак от Лазар Марин. В близкия ъгъл топката мина под ръцете на Александър Витанов. Естествено, че ще видим и повторение на всичко и огън. Пауло Серджо. Добро е това центриране. Хубаво скочи, само че Лъчезар Балтанов. Траянов. Пауло Серджо. Тук колеблива проява от страна на Мартин Димитров. Шут след това на Стефан Велев. И това е гол! 1-1. Стефан Велев изравнява с първото си попадение за сезона. С Мартин Райнов ни обещаха, че са подготвили специален танц, когато някой от тях се разпише и ще го видим в действие. Ето го. Радостта в бяло и черно в изпълнение на Стефан Велев и Мартин Райнов. Първи гол на Стефан Велев с екипа на Локомотив Пловдив е това. Всичко тръгна. Гаргоров. Кристиян Димитров срещу Емил Гаргоров. Веселин Мишев тук показва, че трябва да бъде изпълнен корнер. Ето как Мартин Кабуров се освободи от Кристиян Димитров. Нямаше как Даниел Златков тук да спре този удар към вратата на Ботев. Помогне Филип Филипов. Сега Камбуров сваля топката. Котев! 2-1 за Локомотив. Кирил Котев се разписва. За него това е втори гол в дербито на Пловдив. Радостта на домакините. И ето къде е Александър Витанов. При всички положения на Витанов му тежеше тази грешка, която допусна по-рано в матча, след която Ботев откри. Вече е по-спокоен Илиян Илиев, реагира бурно, обаче той след попадението на Кирил Котев. Мартин